Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни гост днес е Корнелия Нинова, лидер на БСП. Здравейте! Здравейте, добър ден! Имахте преди малко среща с представителя на Скопие, бившият премиер Владо Бучковски. Какво му казахте? Трябва ли България да защити позицията, която проявява към момента, или напротив, трябва да проявим компромис и отстъпка? Припомних на господин Бучковски нашата позиция още от българското председателство на Европейския съюз, че ние подкрепихме присъединяването на Западните Балкани като приоритет на това председателство. Че подкрепихме договора за добросъседство и сътрудничество и че нашата принципна позиция е за присъединяването на Република Северна Македония към Европейския съюз, но че това не може да става за сметка на българския национален интерес и че трябва македонската страна да изпълнява подписания договор. Така че да, в този случай ние като опозиция, правителството, имаме обща национална позиция. Защита на българския национален интерес. За първи път от много време трябва да го отбележим. Говорите, да, един от управляващите на... от редките случаи, да. Когато, но външната политика предполага такива позиции, когато трябва да се защити национални интерес на България. Добре, да видим обаче вътре как стоят нещата. Какво имам предвид? БСП винаги сте казвали, ние сме национално отговорни. Какво обаче да наречем национално отговорно в поведението ви напоследък? Това, че бойкотирате парламента, умишлено проваляте заседания, турпилирате кворума. Това национално отговорно ли, особено в такъв момент на криза? Това е отговорно към хората, които представляваме в парламента, а и може би не само. Ние не участваме единствено в формирането на кворума сутринта, но иначе участваме в заседанието, ако има такъв кворум. Защо? Защото смятаме, че особено в тези последни месеци на работа на парламента, той се превърна в място за приемане на лобистки закони, на закони в ущърб на хората. Ще дам за пример Кодекса на труда и увеличаването на извънредното работно време, което ощетява трудови права на работещи хора. Или, например, закона, с който се дава възможност на всички земеделски производители да дупчат земята и там, където намерят вода, да ползват, вместо държавата да предложи една обща национална политика за възстановяване на ВИК сектора и на напоителни системи. Или закона, с който тихо мълком се опитаха да разрешат отново строителството по Черноморието и да узаконят иначе незаконните строежи на Алепу и други такива. Тоест няма как с нашите гласове тази политика да стане възможна и тези закони да минават. Това е нашия бойкот. Добре, ма като не ви харесва в парламента, напуснете го. Не, ние имаме и друга функция. Освен да не позволяваме да минават такива закони, в ущърб на хората, имаме пък и задача да предлагаме алтернатива с грижа за хората. Ма чуват ли ви? Затова и предложихме цял алтернативен бюджет. Почти по всяка тема имаме своите предложения. Не ни чуват. Почти нищо от това, което предлагаме, не се приема. И това сигурно също е въпрос на обсъждане. В какво се превърна парламент? Не е място за разумен разговор с аргументи, а е просто мнозинството напоследък го кара само на инат. Ще ви дам пример с ваксините. Предложихме в решението, което обсъждахме с министъра на здравеопазването, да бъде записано, че ваксините са безплатни и доброволни. Ма защо ви трябваше това? Дали пък не беше някакво политическо заяждане от ваша страна? Защото така или иначе всички казват от самото начало, че ваксините ще бъдат безплатни и доброволни. Бих задал обратния въпрос. След като това е така, какво прича да го запишем в решението на Народното събрание? Не е излишно, защото това щеше да бъде акт на общо съгласие, с което да успокоим хората. Много въпроси вървят сред хората. Дали ще е доброволно, дали няма нещо да се случи, ще ни карат ли да плащаме. С един такъв акт на съгласие от всички партии в парламента, ние щяхме да дадем сигнал за спокойствие. Поне малко да тушираме страховете. Просто на инат го отхвърлиха и естествено след това съмненията се увеличиха. Още не искат да го запишат изрично в документ, значи има нещо. Няма нищо, нали, освен, чувате, че работят критиките към вас за поведението, което имате. Ту сте в парламента, ту сте извън него и казват, всъщност вашите опоненти казват, че сте се превърнали в една извънпарламентарна партия, която не постига по никакъв начин целите на ефективна опозиция. И това, че, как преди малко вие казвате, не ни чуват, чия вината всъщност да не ви чуват? Извън парламентарна партия
не прави 284 алтернативни предложения по бюджет на правителство. Да не говорим, че може би няма друга такава практика и друга партия в българския парламент, която да е предлагала алтернативен бюджет, ние го правим четвърта година. Извън парламентарна партия не говори в продължение на 3 дни, и то и денонощия почти, по бюджета в защита на своите предложения алтернативни, срещу 5 минути говорене от управляващите. По-скоро, особено по бюджетната процедура, те се държаха като извън парламентарна партия. Едно-две изказвания по процедурни въпроси, а не по политики. Не само, че не сме извън парламентарна, мисля, че сериозно предлагаме алтернатива, що се отнася до законите и политиките, които те олицетворяват. Наистина ли мислите, че БСП е алтернативата? Защото вижте какви са нагласите обществените към момента. При тази криза, при тези чисто имиджови политически удари, които търпят управляващите, вие не можете ярко да се откроите и да надделеете в обществените нагласи. Кое ви кара да мислите, че вие сте алтернативата? Само защото предлагате свой алтернативен бюджет, само защото сте предлагали визия за България, която, честно казано, когато обикаляхте страна с нея, колко пък много ви помогна тогава преди изборите? Мисля, че беше преди евроизборите, ако не греша. Ние работим от 4 години за това да сме алтернатива. Дали сме такава, ще решат българските граждани на изборите. Работим още от първата година на този мандат, когато отказахме да станем така съпридружни на тази коалиция на управление. Знаете, че имахме предложения да бъда председател на парламента, да имаме министри. Не само това, реформата в партията, която направихме, мисля, че показва едно алтернативно мислене за ролята на политическите партии в българския обществен живот. Не само бюджета, не само визия за България. Ние сме единствената партия, която в момента слага на масата конкретни предложения за политики и за реформи преди изборите. Много често... Имате предвид националния план, който е за възстановяване ли? Ами всичко. Бюджета, визия за България, националния план. Вие много често, журналистите, ни питате с кого ще се коалирате преди и след избори. И отговор, който даваме, нека да видим другите партии. Какви програми предлагат? Никой още не е извадил на масата нещо за разговори. Какво ще правим с здравеопазването? Какво ще правим с образованието? Как ще стимулираме икономиката след тази криза? Управляващите представиха за обществено обсъждане в различни теми, в различни части план за национално възстановяване. Този план всъщност ние трябва да защитим и да представим пред Брюксел, където се очакват и средства за възстановяване. Впрочем, това е една от темите, които вие днес обсъждахте на среща с посланици на европейски страни, нали така? Точно така. Днес имах среща с посланиците на държавите членки на Европейския съюз и това беше една от темите. Европейския бюджет, българския бюджет за 2021. Интересуваха се от нашите алтернативни предложения по политики, по бюджет. Интересуваха се от нашите виждания как от тук нататък да се възстановява икономика, социални мерки. Добре, как трябва да се възстанови? Кажете вашите идеи. Националния план за възстановяване и устойчивост, който ние предлагаме като алтернатива. Имаха много интереси, много въпроси към мен. Ние имаме и в месеците до сега представихме различното си виждане за това как трябва да се реагира при криза и как трябва да се излезе от кризата. Особено в социално-икономическата сфера. Ще се позова на изказвания на работодателските организации, ако трябва да започнем с икономиката. Позволете ми да цитирам тази оговорка, че е цитат. Те вчера или онзи ден нарекоха икономическите мерки глупави и неработещи. Мярката 80 на 20 или 60 на 40 се използва само от около 8-10% от българските фирми. Нещо повече, българските фирми днес критикуват и новите мерки, които предложи сега правителството за втората вълна. Тези 24 лева, които се дават на ден, са с толкова условия към фирмите, които те не могат да изпълнят, че те предпочитат да освободят хората и да отидат на бюрата по труда. Затова от няколко дни наблюдаваме такъв бум на безработицата в бюрата по труда. Мерките, които се предлагат... Нека днес четох някъде статистика с точно обратното на това, което казвате сега. А не, вчера госпожа Сачева го потвърди, че има от няколко дни и седмица... Но има и увеличен сериозен брой също така и на заетите хора, които са. От първата вълна 391 000 безработни нови. Тоест, на тези мерки ние предлагаме, например, това, което се прави в цяла Европа и днес го обсъждахме с европейските посланици, как се работи там. На фирмите да бъдат отложени плащанията за данъци и за осигуровки.
или държавата да компенсира 20% от оборота. Реални мерки, които са изпитани в Европа още при първата вълна и работят. Нашата икономика ги е видяла и има нужда от това, а не от тези, които самите те определят като неработещи. В областта на социалната сфера, мерките, които правителството прилага, са временни и предизборни. Няма как да решиш проблема на пенсионерите с 50 лева до март. И знаете, нашето твърдо... Увеличи си минималната пенсия. Твърдо, да, последователно и до реализация предложения за преизчисляване на всички пенсии. В социалната сфера ние предложихме един цял пакет. Ето един от въпросите, по който се интересуваха европейските посланици към мен, беше какво правим за младежката политика, за да задържим младите в България. Ние предложихме семейното подоходно облагане, с което помагаме на млади семейства с деца да плащат по-малко данъци и да остане в семейството повече разполагаем доход. Или безплатните учебници до 12-ти клас, или лекарствата безплатни за деца. Цял пакет от мерки. И забележете, нашия алтернативен проект за социално-икономически мерки за преодоляване на кризата струва с 500 милиона по-малко от този на правителството. Защото обикновено ни обвиняват, че ние предлагаме ни огромни харчове, без да покажем откъде ще дойдат. Да, и винаги ви питаме, много ви е лесно да харчите така, защото сте в опозиция и сигурно няма да ви се налага да вадите вие тези пари. Много разумен бюджет, при това с по-малък процент, както ви казах. Добре, госпожо Нинова, обаче ако вие сте права, че тази криза се управлява лошо, ако следващия бюджет и мерки са глупави и той е предизборен, не ви ли опровергават обаче кредитните агенции, които дават стабилност на България, предвиждате следващите години? Това не ви ли опровергава? Сигурно на макро равнище, на финансово равнище можем да говорим по тези въпроси, въпреки дефицита, който се натрупва от 10%, въпреки че брутният вътрешен продукт за първо 3 месеца е паднал с 8%, второ 5%, трето 4,5%, но ми се иска по-реални измерители да ползваме. А това е броя на безработните, броя на фалиралите фирми, увеличаващите се неравенства. Например, справката на БНБ, доклада на БНБ, за това, че дори в кризата произвеждаме по 26 милионери на месец, а хората с най-малките влогове в банки до 1000 лева ги теглят, защото вече нямат пари да издържат. Увеличаващото се неравенство според докладите на Националния статистически институт. Иска ми се по-реални, по-конкретни, по-човешки показатели да ползваме, защото политиката и не само в криза, но сега особено, трябва да е ориентирана с грижа за тези хора. Добре, защо не ви чувам обаче нищо да казвате за тези идеи, които представи президента в неговите 5 проекта за модернизация на България? Не сте ги коментирали още защо? Няма конкретен повод. Всеки от нас има и възможност и право да предложи своите виждания. Както ви казах, че обсъждахме с европейските посланици нашите виждания по националния план за възстановяване. Така и президентската институция предлага своите виждания. Няма нужда едни на други да си ги коментирам. Ама винаги до сега, извинявайте, винаги до сега обаче сме усещали тази топла връзка между Позитано и президентството. Винаги, когато един я каже нещо, другия или коментира, или ние намираме сходства в позициите, вие сега наистина това прави впечатление. Липсата ви на коментар. Не, винаги сте чували едно и също изречение, поне от мен. За кое? Че 4 години ние не се месим в президентските решения. Не, не става въпрос за месене. Опазиме Бог да каже, че се меси. Президентската институция взема решенията си, взема, определя си стратегиите. Добри ли са идеите, обаче, които чувате в момента оттам? Говорители, различни представители говорят за изграждане на ВЕЦове, за купуване на хеликоптери и линейки, за координационен център по биобезопасност и така нататък. От това ли имаме нужда наистина в момента? Някои от тези са добри. За някои ние бихме предложили други, алтернативни. За тези средства, които президентската институция предлага да се изхарчат, ние бихме предложили други мерки. Хубавото в това е, че всеки може да предложи, лошото е, че няма чуваемост. Защото ние искахме този национален план да се обсъжда в парламента. И това е разликата между нас и президентската институция. По конституция. Да. Независимо от това кой е президент. Президента може да говори и да предлага. Но ние, парламентарно представените партии, можем да реализираме политики в парламента. Защото там се внасят тези решения, там се гласуват от партиите, които народа е избрал. Прав ли е президента да иска бързо парламентарни избори? Съдим по това, че посочи първата възможна дата, 28 март. Ще ви отговоря по същия начин. И бързо, моля. Конституционно правомощие на президента. Негово право е. Ние ще се съобразим.
с която е да е дата в рамките на законовия срок от 2 месеца. Вървим към финал на нашия разговор. Тепърва ще имаме повод детали да коментираме предстоящите избори, затова ще си позволя рязко да сменя темата на финала. Все още ли сте доброволец? Питам ви не за друго, а защото в момента върви темата за вакцинирането. Да, все още съм санитар-доброволец в окръжна болница. Ходя на работа там. Сега пред вас въпроса с ваксината ще си сложите ли не стои, защото вие го преболедувахте. Но виждайки ситуацията реалната и като санитар-доброволец, какво ще кажете на първите мъже в държавата? Трябва ли да приемат този световен пример, да дадат личен пример на световни лидери? Виждаме, които ще дават личен пример с вакциниране. То ние чухме първите мъже в държавата. Един е да казва, аз ще се изчакам ръда, като ми дойде. Другия казва, аз не искам да преварвам никого. Ами не искам да съветвам никого, но смятам, че първите мъже трябва да дадат личен пример. Тяхно си е решението, но личният пример в политиката е много силно нещо. До кога ще сте това е една и от причините и аз да се заема с доброволчество. Се риска, че ви обвиняват в пиар, разбира се. И на всички, които казват, че е пиар, ги каня да дойдат поне един ден. Да поработим заедно, да видят какво е, да видят очите на болни, да видят болката в тези хора, да видят умората на медицински сестри и санитарки и тогава пак ще говорим по този въпрос. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Ако не се видим, хубави празници. Хубави празници, светли празници на всички. Благодаря ви. Останете с нас, вижте как продължаваме. Магистрали, винетки и приходи в системата. В студиото професор Олег Асенов, член на управителния съвет на АПИ. В студиото вече е професор Олег Асенов, член на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура. Здравейте! Здравейте! Професор Асенов, само ще взема повод от присъствието тук на госпожа Нинова и на скандала, който днес се разгоря в парламента, на тяхното искане на БСП, което е уважено, да искат одит на дружество Автомагистрали с обвинения за корупция, с съмнения по-скоро за някакви схеми, за дъщерни фирми, за милиарди, които се дават без конкурс за строеж на магистрали на Автомагистрали. Какъв е отговора на всичко тези обвинения? Отговорът е изключително прагматичен. Агенция Пътна инфраструктура винаги е възлагала и ще възлага обществените поръчки по реда на закона, който е приет от настоящото Народно събрание. Автомагистрали не прави разлика. Тя е една от компаниите, от фирмите, която печели обществени поръчки съгласно закона. Да, но след това обвинението е, че всъщност строеж или ремонт на пътища се наймат подизпълнители. Твърдението на опозицията е, че са близки до ГЕРБ, които всъщност са хранилка за източване на дружеството. Много сериозни обвинения. Няма как просто е така да се подминат. Аз не мисля да го коментирам това в детайли, просто защото първо дружеството съвсем ясно изказва своето становище. Второ, съответно Агенция Пътна инфраструктура осъществява контрол върху изпълнението на всяка от обществените поръчки по един и същ начин. Така че смятам, че всичко върви в нормалния ред, в законоустановените норми и нямаме място за притеснение. Добре, ще видим и одита какво ще покаже. Добре. Сега, спомняме си едни бомбастични разчети, когато още не беше въведена новата схема за тол системата и за пътните такси. Спомняме си милиард не, ама имаше разчети от над 800 милиона очаквания, приходи. Какво стана обаче? Сега, разчетите, за които ви говорите, първо бяха направени върху съвсем друго покритие на платената пътна мрежа, което беше три пъти по-високо от настоящото, както и по тарифи, които са различни от тарифите в момента. Аз смятам, че реформата в сектора се извършва успешно. Имаме въведена успешно система за пътно таксуване на база на изминато разстояние, имаме повишаване на прихода от пътни такси, събиран от тежкотоварните автомобили. Хайде да видим. От електронни винетки 256 милиона тази година са приходите. 258 вече. Добре, 258. А само за сравнение, обаче, миналата година купените електронни винетки са били за 392 милиона лева. Да, това е за цялата година. Нали, като към тези цифри трябва да добавим и 120 милиона, които ние сме събрали до момента от винетки, пътни такси, от тежкотоварния трафик. Така че сме изцяло в темпото на миналата година и
тази година ще завършим с сходен резултат, какъвто е бил резултата от миналата година. Тоест за спад не говорим? Не говорим за спад първо, защото има реалности, които определят защо няма спад. Първо имаме повишение с повече от 10-12% на таксите от тежкотоварния трафик в резултат на въвеждането на тол системата, а имаме компенсиране на винетните такси, които не можахме да съберем поради кризата. Знаете, не се случи традиционното транзитно пътуване през лятото. Да, аз това искам да ви питам. Да. Как всъщност COVID-епидемията се отрази? COVID-епидемията, простичко казано, удари един от секторите много силно зависим от нея и много силно пострадал от нея. Това е транспортния сектор. И искам да кажа, че въпреки спада с около 25% на броя на курсовете и с около 30% на средните превозни разстояния, които формират реално базата за пътното таксуване, ние имаме повишение на събираемостта на таксите с 12%. От гледна точка на винетките, пък несъбраните такси от несъществуващ, неосъществения транзитен преход на леки автомобили в България, се компенсираха от повече вътрешни пътувания, особено през уикендите. Тази година имахме рекордни уикенди в средата на юни и през целия август месец, като приходи от уикенд винетки. Тоест, притеснения как ще се изпълнят бюджетните прогнози към момента имате ли? Притеснения нямаме. В реалността, в която ние живеем в момента на тази различна 2020 година, смятам, че успешно изпълняваме графика за събираемост на пътните такси. Изтича обаче периода за валидност на голяма част от винетките. Какво да напомним на шофьорите и по някакъв начин ще бъдат ли облекчени тази ситуация? Да, в момента от няколко седмици вече работят обновени интерфейси на всичките канали за покупка на винетки на Националното тол управление и Агенция Пътна инфраструктура. Хубаво е да напомним, че всеки водач може да провери на сайта BGTOL, както и на всяка бензиностанция почти има терминали за самообслужване, абсолютно безплатно, кога изтича срока на валидност на винетката, включително на терминала, може да се разпечата и бележчица, която да се я вземе и да му напомня кога изтича неговата електронна винетка. Мобилно приложение също има възможност, партньорските сайтове също дават тая възможност. Тоест, ние сме разширили каналите максимално да бъдат достъпни за потребителите на пътя, за да могат да направят своя информиран избор и покупка на време на електронната винетка. Сега имаше обаче случай на глобени шофьори, защото системата не беше отчела на време това, че те са си заплатили и са си закупили винетка. Това бяха единични случаи. Ние демонстрирахме... Ама гарантирате ли единични? Ама е неприятно за хората. В момента сме отстранили всякакви такива възможности, които са по-скоро не свързани с технически системата, с организационния модел на предоставяне на достъпа. Направили сме съответните проверки, предписания, така че в момента винетката се активира за не повече от 15 секунди и веднага след нейната покупка на практика може да бъде проверена, че тя е активна за периода, за който е закупена. На финала сме на разговора за това, за бърз отговор. Моля, зимата вече е тук. Помним една нова година, когато държавата усъмно блокирана буквално и прословутата реплика да ги хващат снежинките във въздуха. В момента сме се дали изключително правилна и прагматична организация. Използваме всички ресурси за контрол на фирмите, които се занимават с почистване, включително и тол системата използваме за контрол, за да видим дали се изпълняват задачите, курсовете, кога излизат машините. Така че имаме съвсем ясна картина за състоянието на почистването и да можем да осигурим на потребителите на пътя нормално пътуване, но при зимни условия с подготвени за зимата автомобили. Благодаря ви, професор Оля Касенов, член на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. Благодаря. Така се разделяме. До утре веднага след новините в 18.